отворим най-скъпата анимационна карта? Ако отвориш Стич, се боядисваш в синьо. Ако отвориш Арио, се боядисваш червено. 2, 3! Абе, стой! Бе, те даже фигурка на теб са направили, бе, човек. Какамора, магическа метла! Като косата ти след Бундора. Стига! Косата ти, цвета на косата ти. Рафики и... Стич. О, не Стич! Чакай! Заповядай. За какво ми е това? Аха! За косата, като ми стане червена! Чеф, туй! Его, туй! Туй! Has my heart! Дабаю! Фортенайт, ора бабаю! Бабаю! Мото нуи! Ора бабаю! Бабаю! Принц Ерик и... Реванш! Реванш. Ако това видео събере 1800 харесвания, ще направим още един епизод на